2016 година група български фермери посетиха млечни кравеферми в щатите Тексас и Ню Мексико и участваха в обучителен курс за практично и научно животновъдство. Най-важното от това, което видяха и научиха, решихме да съберем в този кратък видеоматериал. На пръв поглед, млечното говедовъдство на Америка не се различава от европейското и българското. Съществената отлика е в това, че макар и в криза, американските фермери могат да увеличават стадата си колкото поискат и нямат никакъв проблем с изкупуване на млякото, макар че също се оплакват от ниската цена. Въпреки че не получават държавна субсидия, като съдружници в кооперативи, животновъдите участват в разпределянето на процент от печалбата. Останалата част се инвестира най-вече в млекопреработвателни предприятия, някои от които са огромни и са в челната световна листа. Кооперативите, а не държавата, определят правилата в бранша, но в крайна сметка целият сектор е подчинен на едно – на пазара. А щатите са се погрижили той да не е проблем. САЩ има 9 милиона и 200 хиляди крави и 51 хиляди лицензирани стопанства. Над 80 на 100 от млякото идва от фермери, които са съдружници в 114 кооператива. Средно 214 крави има в едно стопанство, а годишната продуктивност на животно е 10 157 литра. Но ако някъде в САЩ можете да видите ферми извън въображението на европейските и българските животновъди, то това е граничната територия между Ню Мексико и Тексас. Тук стопанствата с хиляди млечни крави, всяка от които има свое досие с най-важните данни. Те се попълват електронно чрез ушните марки, с които всяко животно е окичено. Именно тук, в тази неплодородна земя, средният брой на крави във ферма е около 2000, а средната млечност е почти 11 000 кг мляко. Холандецът Джон Девос е пристигнал жена си Паулин и двамата си синове в Тексас през 2001 година. Получил е сертификат за създаване на фермата, след като е взел съгласието на съседите. После е теглял кредит за строителство и оборудване. Започнала с 100 крави, сега отглежда 4600 черно шарени говеда, от които 2200 са млечни. Те дават дневно по 33 литра. Всеки ден фермата пълни по 3 цистерни. Фамилията притежава към момента 4800 декара земя, а цената и в САЩ е между $625 и $2000 за декар. В пустинята на Ню Мексико и Тексас може да се купи и по-евтино, но крайната цена зависи най-вече от това колко вода можеш да получиш от сондажа. Основната храна на кравите е стандартна смеска, в която има царвичен и пшеничен силаж, пшенична слама, мляна царвица, цели семена от памук. Основният продукт е отпадъчно от производството на биоетанола царевично зърно. Холандският фермер е наел пъргави работници от Мексико, Гватемала и Хондурас, защото американците не искат да работят като животновъди. Месечната им заплата е около $4000. Долната зала на фермата е с общо 62 апарата. Точно за 10 минути кравите се почистват, подсушават, обеззаразяват, доят, измиват, обработват с йод и напускат мястото си. За час 300 крави преминават през залата. Джон Девос членува в мощния кооператив DFA. През 2005 година той се обединил с други два кооператива, за да създадат Югозападната агенция, която става съдружник в изграждане на огромният млекопреработвателен завод SWC в Ню Мексико. Средствата за инвестицията идват от животновъди като Девос, които внасят в кооператива 10 цента на 45 литра мляко.
Отделно от това, всеки фермер отчислява малки суми от млечните си приходи на браншовата асоциация и на Държавния национален съвет по млякото, който промотира млечните продукти. Затова, когато попитате някой животновъд каква е цената на млякото, той се затруднява в отговора, тъй като освен всички удръжки, най-често има да връща и кредит към фермерската банкова институция, в която е и съдружник. Българската група посети и по-голяма ферма Blue Sky в Тексас, в която доилната зала е карусел, въртяща се платформа за едновременно обслужване на 80 крави. В нея работят на 3 смени, общо 24 човека. Междувременно не пропуснахме да попитаме и българските животновъди от групата в САЩ какво мислят за американския модел. За своите впечатления разказва господин Иванов от Карнобат, който впрочем след всяко посещение на ферма възкликваше: "Пак ни оплашиха." Да го направили така, че да дават все повече продукция. В последствие това им носи, разбира се, доходи и заради това фермерите решават да продължат да стават все по-големи. При нас се получава един такъв, то не е парадокс прямо в Щатите, че ние ако започнем да произвеждаме като тях или да продължим да ставаме по-големи и по-големи, получава за един момент, както тая година имаше криза в България, мандрите не искаха да вземат млякото, бяха даже не сложили лимит. Такъв вътрешен, не като квота, вътрешен лимит. Аз даже също пострадах от това. Това, което мога да взема от тук, е наистина да спра да инвестирам в неща, които не ми носят печал. До сега инвестирах в сгради, в оборудване и в какво ли още не. Сега всичко това ще остане на заден план и ще започна да инвестирам в генетика и в храна. Начинът им на хранене тук на животните не се различава чак толкова коренно спрямо начина на хранене в България. Консултанта, ако е добър, ние го знаем това, че с пресовано зърно, силаж или пък както те казаха, в зависимост от това коя група животни храниш, може да бъде и ситно смляно зърното. И в момента имаме колега, който е с нас, където нито е по-лош, даже бих казал, че в някои от фермите е по-добър от тях. Сега трябва да се стремим и ние да го стигнем. Не да му завиждаме, ами да го стигнем и да го гледаме какво е направил той. И не са единици фермерите в България, ами поне аз познавам няколко десетки такива, които правят същото това. С тая разлика, че при нас климата е малко по-друг спрямо Ню Мексико и Тексас. И всичките фермери, които познавам аз, са инвестирали много, и то милиони, в сграден фонд и оборудване. Тук сграден фонд почти няма. Дуилните зали са им нормални, ненормални. Огромни са, но са като нашите, само че нашите са в умален размер. Значи кооперативният принцип бихме могли да го използваме, ако фермерите и не само фермерите, ами обществото помогне за това. Силно се съмнявам, че това нещо може да се случи в България. Самия факт, че от няколко години, дори сега има и мярка 9, която ще отваря, много малко групи от производители се очертава да има в България, или при овцевъдите, доколкото знам аз, ще има такива групи доста наброено от малки земеделски производители, което нищо лошо няма, разбира се. И дано това да поставя началото на този вид кооперативи или сдружаване, които са направили тук те. Само че това нещо в Щатите го правят от десетки, да не кажа от 100 или 150 години. И самата система е структурирана така, че фермера се грижи само за фермата си, имат си хора, които се вземат за заплождане, хора, които да им режат капита, хора, които да произвеждат фуража, банки, които са на кооперативите, които да им дават кредити, и в крайна сметка кооператив, който се грижи за реализацията на това млеко.
При нас в България това нещо, ако се случи, ще бъде чудесно, само че не виждам как ще стане. При нас мандрите определят цените, тук в щатите може и те да определят цените, но те са собственост на кооператива. Докато при нас мандрите не са собственост на кооператив. Мандрите са на коренно различни лица и някои от собствениците на мандри постъпва така, че не изнудва фермерите и гледа колкото може да се случат нещата. Някои от тях, напротив, гледат да изкупуват колкото може по-некачествено мляко. В смисъл такъв не некачествено, ами мляко, което е от по-ниска категория ферми. Разбира се, е на по-ниски цени. Не казвам, че това млеко е по-ниско качествено от нашето. Някои от фермите сигурно покриват чудесно изискванията за 100 000 микроорганизми и 400 000 соматични клетки, но самия факт, че фермера произвежда около 100 литра мляко и мандрата трябва да му направи един тест за антибиотици. Той само теста за антибиотици струва 6 лева. Едно е да направи мандръжията 6 лева да даде като разход за този тест за антибиотици на 3 тона млеко, друго е на 50 или 100 литра млеко. Само оттам да не говорим за транспортните разходи, да не говорим за бумагите, да не говорим за времето на шофьора и ред други неща. Надявам се в България наистина да се получим от тяхния опит тук. Силно се съмнявам, че се случи, но в крайна сметка има поставено начало от някаква група от производители. Господин Караколев, господин Черенгиров и те правят организации, обясняват на фермерите и на животновъдите, че това е бъдещето. Дано това само може да радва всички животновъди да се случат наистина така нещата. В този район на щатите прилагат и друг тип коопериране. Няколко ферми, в случая 3, решават да си направят ново общо стопанство, в което да отглеждат телетата от раждането до заплождането им като юници, които връщат бремени в 7-я месец в първоначалните ферми. Стопанството се намира близо до град Харт в Тексас. В него има 15 000 животни на възраст от 1 ден до 21 месеца. Новородените живеят в иглута до 81-я ден. Хранят ги 60 дни с мляко, като до 21-я ден теленцата получават 3 пъти на ден, общо около 4 литра мляко, а количеството му постепенно се увеличава. Това е болнично мляко, докарано от фермите майки и подсилено с сухо. След това преминават в друг обор, където стоят до 330-я ден. Опитите за заплождане на юниците започват на 371-я ден, но обикновено резултатът е успешен към 428-я. Правят се до 6 изкуствени осеменявания. Ако са несполучливи, се изпраща на помощ и бик. В случай, че и той не свърши работа, всичко приключва. Юниците се откарват в кланица. Разходите по отглеждане на едно теле от раждането му до заплодена в 7-я месец юница са между $1400 и $1700. В лекции, продължили над 40 часа, американски преподаватели представиха научни данни за експерименти и наблюдения на болести при крави и как се лекуват, за хранене, за геномика, за стрес при животните, органично животновъдство и други. Професор Майкъл Хюджънс, например, препоръчва срещу окоцяване на кравите да се вземат мерки за предпазването им от ацидоза, която е един от основните фактори за заболяването. Пшеничната слама е добро решение, тъй като намалява млечната киселина в стомаха, която се образува при повече концентриран фураж. Професор Лари Фокс е категоричен, че трикратното доене увеличава млечната продукция с 15 до 20% и е сигурен, че е най-добре осветлението през нощта да се гаси в обора за 6 часа вместо да е денонощно. Той осигури на българските фермери и дисекция на вимета, за да са наясно как е устроена млечната система при кравите.
Съпредседателят на Националния съюз на говедовъдите в България Рангел Матански, който бе част от българската група, също сподели впечатленията си от американските ферми. Има ли нещо общо между американските кооперативи и българските сдружения на фермери? И бихме ли могли да постигнем това, което са постигнали американските кооперативи? Действителността в България и в Америка е тотално различна. В Америка всичко се управлява от кооперативите, от производството на фуражи през производството на мляко, като това мляко след това се транспортира до преработвателните предприятия и съответно неговата реализация също е отговорност на кооперативите. Като за мен много интересен момент е, че самите кооперативи наистина се притежават от фермерите и съответно печалбата, която се реализира след реализация на млякото или след реализация на преработения млечен, т.е. на млечния продукт, се разпределя между фермерите. За разлика от това, което имаме в България, ние в момента така прохождаме, както ако мога така да се изразя, в сдружаването правим първите стъпки, надявам се тези стъпки да са успешни и малко или много да достигнем нивото, което е в Америка. Но пък в американските кооперативи членуват много фермери, докато нашите обединения са от 5 до 9 ли, как беше? В момента това, което насърчава фермерите, специално в млечния сектор, да се сдружават е, как да кажа, малко или много финансовия стимул, който биха получили от мярка 9, която предстои да бъде отворена през 2017 година, което за мен не е много така добра практика, защото идеята на кооперирането е да се намалят производствените разходи за всички фермери, които участват в кооперативите, да се прави маркетинг на произведеното сурово мляко. В случая говорим за крави мляко, тъй като темата на обучението ни е единствено и само свързана с производството и маркетинга на крави мляко. Така че дали ще продадеш като сурово мляко с по-добра цена на преработвателя или ще инвестираш в преработвателни мощности и наистина ще вземеш цялата добавена стойност на млечния продукт. Това е наистина целта на кооперативите. В България ние говорим за организации и групи на производители, но идеята е същата. Важно е да получиш повече пари за това, което произвеждаш, за да можеш да оцелеш на пазара. А биха ли могли 100 фермера да се обединят в една кооперация или кооператив, по-американски казано, и да създадат мощни преработвателни предприятия заедно с други дъщерни компании? Това нещо е направено в Америка. Преработвателното предприятие, което посетихме, по спомене беше 140-20 тони цистерни, които всеки ден влизат в преработвателното предприятие. Това предприятие е собственост на фермерите, чрез кооператива. Законово в България няма проблем това да се случи. Единственото, което пречи е мисленето на фермерите, мисленето на хората, които ще работят в този кооператив. Така че, за да имаме по-добро бъдеще на фермерите, на млечните специално фермери, говедовъдите в България, единственото, което трябва да направят е да променят мисленето си, да започнат да работят в екип, за да може наистина добавената стойност да остава при тях. И те, както за пореден път ще кажа, да оцелеят, защото в момента ние сме в криза и оцеляват само тези, които мислят иновативно, работят в кооператив и всеки взима по-малко отгоре. Не по-много, както наистина нашето мислене работи. След колко години виждаш да се промени това мислене? Ние в момента имаме такъв процес. В момента имаме наистина смяна на поколенията и реално според мен новите хората от новото поколение, което така вече може би е изтъркана фраза, мислят по-бизнес ориентирано, защото в крайна сметка това е бизнес. Въпреки че е семейен бизнес, най-важното, което трябва да се акцентира, че това е бизнес. Бизнесът оцелява там, където хората мислят, отново ще повторя, иновативно и работят в екип, работят заедно. В момента има така процес по създаване на групи организации на производители. Може би ще минат няколко години, докато хората разберат как най-добре могат да работят заедно,
И в един момент наистина това ще започне да се случва, но съответно трябва време, за да се промени мисленето на фермерите в България. Благодаря. Да. Ако мога да допълня начинът това да се случи, един от начините това да се случи е наистина хората да пътуват, хората да участват в такива обучения, както тук е момента да благодаря на Фондация Америка за България, че наистина правят такова обучение, че имахме и ние късмета, съответно доказахме, че заслужаваме да бъдем тук, за да погледнем, за да видим цялостния процес на производство на мляко и маркетинг на мляко. Наистина така съветвам колегите да пътуват в други държави, да видят как са случили нещата там, за да може това, което ние си вземем, в кавички откраднем като ноу-хау, като вече направено, така да го приложим в нашата държава и да започнем да работим в синхрон. Защото наистина бъдещето е за тези, които се развиват, тези, които върват напред. И тази криза в момента, която е в млечния сектор, ще отсее малко или много хората, които искат да правят бизнес и хората, които искат да продължат да се развиват в този сектор. Благодаря. Джейми Колеса отглежда общо 4250 животни край град Порталес, Ню Мексико. Има 63 работника. Постигнал е среден млечен добив от 32 литра на ден, а неговите приходи от продажбите на мляко са $25 милиона годишно. Колеса също е член на кооператив на органичните фермери, който на свой ред притежава собствено преработвателно предприятие. Има 5-годишен договор с фиксирана цена на млякото. Фермерът от Карнобат Евангел Лолов, чиято ферма миналата година бе поставен рекорд от 14 500 литра мляко за един доен период, споделя, че американският модел на животновъдство е неприложим у нас. Не толкова хубаво видяхме лоши неща. Единственото, което ме впечатли е, че американците са практични хора, с по-малко инвестиции успяват да се така докарват приличен млеководой. Като казвам приличен, всички бяха над 35 литра мляко дневно. Да. Но те нещата не са съпоставими с нашите, просто нямаме шанс да работим в такива огромни мащаби, защото участваме на малък пазар. Нещо ще ви помогне ли да промените във вашата ферма от всичко, което видяхте и научихте? Единственото нещо, което така ме впечатли и което така бих предложил, да създавам по-голям комфорт на животните, като говоря за комфорт, имам предвид да им осигуря по-големи площи за почивка, за разходка. В храненето не видях нищо особено, при нас се храни по същия начин. Така че, освен мащабите, които видях огромни, нищо да не ме впечатли. Има ли нещо, което американските фермери биха могли да научат от българските? Не бих казал, защото те нещата предварително казах, че не са съпоставими, защото при нас фермите, средните ферми са между 100-150 животни, тук говорим от 5000 нагоре. Какво да научи това? Няма просто какво да научи. На вас лично такива мащаби харесват ли ви на производството? Не бих казал. Не бих казал, защото първо просто системата определя мащабите. На пазара, който участват те просто няма как да не са да работят на такива мащаби, защото ако не са на големи мащаби, просто системата ги хвърля отпадат, докато при нас нещата стоят по-добре. И техните кооперативи вероятно са неприложими у нас. Просто системата им на работа, аз не можах на 100% да разбера каква е точно, но на мен не ме харесва. Вероятно те са възможни само при такива големи територии, каквито са американските, при такъв голям пазар от много милиони. Но явно системата е така структурирана. Тук, че ако не си член на кооператива, просто отпадаш от играта. Няма как да участваш на пазара. Ето и нещо забавно, което видяхме в град Кловис,
търг на месодайна порода телета. Българската група участваха Доряна Миленкова като преводач и фермерите Пламен Пенев от област Търговище, Вангел Лолов от Карнобат, Петър Петров от Габрово, Игнат Арсов от Монтана, Рангел Матански от Раковски област Пловдив и господин Иванов от Карнобат, когато открихме в заведението на хотела. А това е доктор Майкъл Томашевски, американски ръководител на групата от Института за международно земеделие Норман Борлаук към Тексаския университет.